Тони Стойчева, кмет на район Западен в Пловдив. От Продължаваме промяната и тук. Добре дошли при нас. Добър ден. Кажете, госпожо Стойчева, първо вие бяхте ли по време на акцията на Дондуков на Продължаваме промяната? Не, за съжаление. Съжалявате ли сега, като видяхте резултата? Бих искала да бъда, разбира се. Всъщност ние всички трябва да бъдем, за да защитим демокрацията в България. А какъв е всъщност резултатът от тази акция? Резултатът е в няколко направления. Първо, че Пеевски изпусна нервите си и показа всъщност колко е слаб. Показа, че е слаб, защото една такава акция, направена от 10 човека и 2 автомобила, го изкара извън зоната му на комфорт, охраняван тежко от НСО, със служебния достъп до Народното събрание. Изобщо целият комфорт, който той си е построил, той не среща така обикновените хора, никой не му казва и не смее да му каже в очите какво мисли за него, не смее да му се задават неудобни въпроси. Той е изградил този комфорт и всъщност тази акция показа, че когато той е изкаран от този комфорт, от зоната, в която е свикнал да бъде, той си изпуска нервите по много грозен начин. Във вашия репортаж не чухме всъщност така обидните квалификации и думи, които той изрече и всъщност които показа колко много е ядосан на това, което се случва. Не чухме нито обидните от едната страна, нито от другата, просто защото... Да, редно е да не ги чуваме по БНТ. Да кажем, че и от едната, и от другата страна имаше обидни. Въпросът е дали това беше целта на вота на недоверие? Не, разбира се, не това е целта. Целта на вота на недоверие е да се постигне някакъв дебат за истинските проблеми в нашата страна, за корупцията, за това как нашата страна ще продължи по демократичен път, защото това, което виждам аз лично, е, че Пеевски се опитва от позицията на 4-та парламентарно представена партия в страната да изземе властта насилствено. Тя не му е дадена от хората, за които той винаги работи. Хората са му отредили 4-тото място в Народното събрание. Но всъщност той излиза и е по-силен от министър-председателя, по-силен от председателя на Народното събрание, по-силен от всички парламентарно представени партии, включително управляващи. Кажете как планирате да спрете Пеевски? Тъй като ние си спомняме по време на сглобката, всъщност вие го поканихте да управлява заедно с вас, да говори заедно с вас. Внесохте заедно промените в Конституцията. Сега казвате, той се прави на по-силен отколкото е, но вие пък отказахте да участвате в управлението с ГЕРБ, с което дадахте силата пак на Пеевски. Така как смятате да го спрете? По какъв начин? Нека само да уточним, че по време на така наречената сглобка никой не е канил Пеевски да управлява заедно с нас. Вие правите заедно промените в Конституцията. В Конституцията, тъй като се нуждаят определен брой гласове, за да има квалифицирано мнозинство, за да се случат, но това не означава, че някой е решил да управлява с Пеевски. Нека да е ясно едно и е хубаво да се върнем в тази, как да кажа, позиция, че не ние даваме властта или не Пеевски може да вземе властта. Властта се дава от българските граждани, които се явяват на едни избори и избират кого да ги представлява, кой да ги представлява в Народното събрание. Какъв е вашия план? Как ще спрете Пеевски? И всъщност Пеевски ли искате да спрете повече или Борисов? Проблемите са в управлението на държавата, в Борисов, Желязков и така, представителите на кабинета или повече в Пеевски? За да стане ясно точно на къде е насочено вашето недоверие и вашите протести. Аз мисля, че ясно се вижда включително и днес, че Пеевски дърпа конците, включително и на правителството. Днес Росен Желязков е отговорил на темата с водите незабавно на вчерашните въпроси, които Пеевски му зададе. И това, което научих буквално броени минути преди да вляза във вашето студио, че заместник-председателите на Ново начало влизат в борда за водите. Така че кой управлява нашата страна в момента? Също става въпрос за прес-съобщение, което мисля, че сутринта дойде от ДПС, които пък разпространиха отговора на Желязков, откъдето ние го видяхме. В него пише, че ще присъстват на заседанието във вторник, то пък заседанието е в сряда и аз малко се обърках, не знам на кое заседание. Не мога да кажа, тъй като цял ден съм с ангажименти, но това се появи в медиите. Точно. Да, това беше съобщение от тях. Не, че ще участват като членове на борда, а че ще се включат в заседанието. Поне това е, което видяхме за сега. Добре, дайте обаче формулировка на точния проблем в държавата. Кой в момента според вас, като хора, които сте част от опозицията, е най-големия проблем в държавата? Пеевски ли се казва?
Най-големият проблем в държавата е липсата и все по-голямата липса на спазване на законите и правилата. Ние виждаме, че Пеевски е окупирал съдебната система. Пеевски граби с шепи властта, завладявайки я не дадена му от народа чрез гласове, а със своите мрежи за влияние, които има. Дали са компромати, дали са зависимости. Кметове на други политически партии. Видяхме колко кметове на Движението за права и свободи на Ахмед Доган реално отидоха и се снимаха под герба на Пеевски. Това се случва вече и с кметове и областните управители на ГЕРБ, които преминават към Пеевски. Тоест, това е нелегитимно взетата власт. Обаче, докато той според вас така взима властта нерегламентирано, в същото време единственият, който пита какво става с липсата на вода. Вие, например, не питате. Вие, защото сте от Пловдив, във вашия регион, да речем в Велинград, няма вода. Не знам от колко години в СПА, столицата на България, те са на режим на водата. Не знам от колко години. Това нормално ли е? Напротив, не е така. Не е само той човека, който пита. И тук не е въпросът дали питаме има ли вода или не, а какво правим, за да има вода. Именно. Защото ето, преди малко също гледах Асен Василев от Пазарджик. В момента те имат избори. Ще призова хората да гласуват на тези избори, за да повишат избирателната активност на 12 октомври и легитимно да изберат общинските съветници, които ще ги представляват. Асен Василев с кмета на Пазарджик, господин Кулински, каза, че са кандидатствали по проект за подмяна на водопровод в едно от пазарджишките села. Тоест, това е, което местната власт трябва да направи. Да направи проекти и да кандидатства пред държавата за финансиране. Не само пред държавата, има и други механизми, през които може да се случи. Това не се случва обаче. Година след година то не се случва. Трябва да се питат хората, които управляват тези населени места. Плевен, например, кметовете, защо толкова години са разрешили този проблем, областните управители и така нататък. В момента и да я поставяме тази тема, без да се предприемат... Вие видяхте, че... Абсолютно, тя е изключително важна. Абсолютно. Това не смятам, че има две мнения. И да ви кажа, вие казвате, в Пловдив нямаме такъв проблем. Напротив, в Пловдив имаме същия проблем в квартал Прослав, който е в района, в който аз съм кмет. Квартал Прослав, водопроводът е изключително стар. И аз съм поставила темата, защо не направим воден проект, така че да подменим целия водопровод в квартал, за да няма ежедневни аварии, загуби на вода и така нататък. Защото рано или късно, когато не се предприемат тези мерки своевременно, какъв е отговор, опираме обаче? до въпроса с Плевен. Защо не се прави ремонт? Ами очевидно не е приоритет за управляващите. Не е приоритет за управляващите. Вие, нали, като опозиция, трябва да ги накарате да стане това техен приоритет. Ами разбира се, че го правим, но ти можеш да го направиш като опозиция само с действия, питания и поставяне на темата. Нямаш механизмите, т.е. не държиш тези механизми, с които да отидеш да кандидатстваш по проект, да обявиш обществената поръчка и да решиш проблема. Добре, да се върнем обаче отново към този протест на Продължаваме промяната, който беше в деня на вота. Всъщност той не беше насочен към това да изнерви Пеевски, а да освободи кмета на Варна. Нали така? Точно така. Тази част обаче от разговора се изгуби някъде. Явно превъзбудата от това, че Пеевски се ядоса, беше доста по-голяма. Кажете, какво в случая с Благомир Коци според вас е най-възмутителното? И смятате ли, че подобни акции няма да направят така, че съда да продължава да си прави отводи? Вече видяхме един състав на съда, член на втори състав на съда. Цялото дело за мен е възмутително. Цялото повдигнато обвинение е изключително възмутително. Изключително възмутително е кмета на третия по големина български град да бъде държан в ареста повече от 2 месеца, вече трети месец, с обвинение една жена каза, без никакви доказателства. Адвокат Ина Лучева буквално разбива на пух и прах всичко, което е внесено в кориците на делото, като разпити на свидетели, документи. Няма нито едно конкретно доказателство, което да обвинява кмета и въпреки всичко той е държан в ареста. Защо? Това е изключително голям проблем за българската демокрация. А защо съдиите се отвеждат? Аз не мога да ви кажа. Те трябва да дадат ясен отговор. При все, че те трябва да станем... Казаха, че обществения натиск и критиките към тях... Нека да уточним, че всички те са избрани, имат имунитет
и никой не може да ги махне от съдийското им място. И тази защита, дадена им от закона, тя не е случайна. Тя е направена така, защото тези съдии да могат да взимат независими решения. По-големия проблем не е натиска на хората на улицата. По-големия проблем в съдебната система е натиска на Пеевски в нея. За това се отвеждат съдиите. Добре, сега кой според вас държи Богомир Коцев в ареста? Според мен се държи по нареждане на Пеевски. Пак на него? Разбира се. Защото преди казвахте, че по нареждане и на Борисов. Борисов обаче каза, че е готов да сложи една тениска в защита на Богомир Коцев. Моля ви се, Борисов сутрин говори едно, вечер говори друго. По-скоро той е по-склонен да отстъпва в ситуации, в които вижда, че се създава голямо обществено напрежение. И поради това си променя мнението. Разбира се, че заедно те загубиха един голям град като Варна. Там кмета започна да предприема редица промени, така че да освободи града от хватката на мафията и определени кръгове, които го владяха толкова години. И резултатът е, че той е в ареста 3 месеца почти. Обвинението са обаче за участие в корупционна схема. Ама то може да е някой да каже, че си направил каквото и да е. Въпросът и какви са доказателствата към тези обвинения, защото очевидно за 8 месеца прокуратурата не е успяла да събере нито едно годно доказателство, включително и основните им свидетели, които се отказват от доказателствата, включително и Пламенка, която казва, че тя не е чула, че кмета е поискал подкуп. Вие разбирате ли колко е абсурдно всичкото това нещо? По същия начин ли стоят нещата и с бившия заместник кмет в София Никола Барбутов? За мен като юрист няма там също нито едно доказателство, което пряко да говори, че Барбутов е намесен в някакви корупционни схеми, включително доколкото се запознах с доказателствата, които са представени. Нито една от тези фирми прокуратурата не е изследвала дали е печелила обществени поръчки, откакто той е заместник кмет. Доколкото ми е известно, това не е така. Там показанията, само да кажем, че срещу него бяха от пак членове на вашата партия, столични кметове на тези кметове на 2 района обвиниха и мене в една медия, но всеки може очевидно в нашата страна да хвърля обвинения срещу други хора с цел да ги оклевети или да бъдат държани те в ареста. Защо да го прави? Пак ли Пеевски? И вас Пеевски ли ви обвини пак? И Барбутов не, пак ли мене ме обвиниха 2 районни кмета в едно телевизионно интервю. А защо да го правят? От какво да са подбудени, за да го направят? Ами, те по-скоро се опитаха да уневинят себе си, прихвърляйки върху мене така фокуса на вниманието. За това намесиха мен. Не мога да кажа каква е друга причина да има. Няма причина друга аз да бъда намесена изобщо в този скандал. Има ли грешки обаче при продължаване на промяната? Грешки в назначението? Видяхме, че Кирил Петков все пак подаде оставка, именно заради случая в София. Имате ли подобни грешки? Допускали ли сте или изключвате изцяло и смятате, че един човек в тази държава е виновен за всички проблеми с правосъдието на продължаване промяната? Вижте, аз това, което мога да кажа като член на Продължаваме промяната, едва след като станах кмет, разбира се, че има хора, които влизат в политиката не с много чисти цели. Разбира се, че има и кариеристи, разбира се, че има хора от други партии, очевидно, които търсят кариерно развитие при нас, но това не означава, че всички са така. Нали? Те дори мога да кажа, че сега, след като не сме в управлението на национално ниво, голяма част от хората, които бяха кариеристи, естествено отпаднаха от редиците на партията и се надявам в нея все по-голяма част и да идват и да се присъединяват хора с чисти намерения, каквито са на всички останали, които аз познавам. Последните дни, към финала сме на разговора, се заговори за близост на Продължаваме промяната отново с президента Румен Радев. Затова да ви питам, в парламента вашата партия как ще гласува по отношение на закона, който се предлага за отнемане на правомощията на Радев да назначава шефовете на Държавната агенция за разузнаване и Държавната агенция за национална сигурност? Аз не мога да отговоря на този въпрос, тъй като не съм член на парламентарната група и това ще бъде решение на парламентарната група на
Продължаваме промяната, Демократична България. Усещате ли обаче сближаване с президента Радев? Аз лично не усещам сближаване. Ако имаме някакви общи позиции по някакви теми, това не означава сближаване. Напротив, много често в политиката можеш да имаш общи позиции с някого, което не означава или не те прави автоматично близък с него. Добре, ще наблюдаваме и тези процеси. Благодаря ви много, Тони Стойчева, от Продължаваме промяната при нас в студиото.